И здравейте хора, аз съм Nikix03. Извинявайте, че бях спрял да снимам, просто имах проблеми с записващото устройство и преработващото устройство. Сега ще се записвам с Fraps и днес ще играем в Tavern Brawl и ако видим много бързо, ще спира малко ранкет. Ще продължа Black Rock Mountain Tutorial Wing. Не знам какво се прави. Добре, не ни казва какво ще бъде. Какво да направим? Какво да играя? Ще играя... Дори че ми се играя. Не. Да. Ония Deck Spotlight ще го изтрия, защото декът не е добър. Съвсем скоро ще кача нов Deck Spotlight. Ама и на дори ще кача и на Хантър. Не се армик. Така. Нищо. Това не помня, май го нямаше. Ще насложа Mad Scientist. Нищо. Нещо май изпусна. Оп. Да ви кажа, стигнах, докато не снимах, стигнах 4-ти уинг на Axramus. И сега събирам, имам 165 голд, ще събирам за League of Explorers първия уинг. Да пробваме сега. Ще отворим и пака, разбира се. Да видим кой ще се падне. Имам мисля да играя и 5 милиона или повече, и 2 милиона или повече. И да играя Шаман Warlock. Ама не знам, Шаман не правя. Защото няма хубави карти на Шаман. Лош старт. Ще ги махнем. Ще го махнем. Ще го махнем. Добре, по-хубаво от предишно. Имам 3 мана готова. Втори ход мога да играя брито. Яко! Когато играеш спел, получаваш тя... Това му се падна на него, баси якото. Добре. Това изглежда интересен. Сега като си трябва, какво ще ме да мен? Айде на мен няма никакво. Така... Your dead at minions here. Тя меч ми била мърлоците. Няма много батъл края. Спелове може би. Да, знам. Разбрах, че е за мен. Не за нея. Значи двамата имаме с армор. Така, мисля да не играем. Добре, това ще е някакъв... Изкъпи си Аркейн Мисайлса, това е добре. Защо ще имам 4 мана, ще мога да играем Доктор Бум. Гениално. Ех си първия армор. И ще получим още 6 армор, защото игра койни. 2 спела 6 армор. И Доктор Бум, майко. Лошо ще стане на това. Добре, нов план. Ще играем това. Чакай, ще играем Доктор Бум. Или това. Си помисля. Не знам. Може би. Имаме комбото. Може да си пазя това комбо. Да. Може би.
Така. Мога с ефекта да го удара тоя. Да игра това. Да, така ми харесва. Мисля, че от Ancient of War ще стегна 1000 карти. 1002 карти. Или Доктор Бум. Ще видя какво ще ми игра първо той. Защото Доктор Бум е срещу два танка. Добре, това сбира. Ако му го беше оставил, ще да гледа. Колко армор натрупа, бе? Мога да го оставя, но насъдне ще има минус 1 милион. Не. Всичко да го бъркам. Следващия ход Доктор Бум, следващия ход правим комбото и Сарч. Не, това не е сладко. Гледам съм очаква да се фейсам обичак. Какво? В един ход всяко ми даде Савич. Чакай. 6, 9, 10, 14 мана мога да имам в един ход. Това мога да направя. Цяло. И слайп. Да, мога да играя и слайп. О, чакай. Това е много лунч. Ма едва ли чак толкова. Добре, сега ще изиграя слайп. Тук. I must safeguard the land. Идеално. И следващия ход всяко ме даде Савич, а печелим. Мисля. Аз си скипих слайп. С спокоя. Ще му свърши спел. Няма Frostbolt, няма Arcane Missiles, няма имидж. Свърши спел. Ще го свърши. Добре, чакай. Абе, моя. Да, направи си Доктор Бум. Добре, да ви кажа. Добре, следващия ход го бил. Нали? 9, да, имам достатъчно. Той и без това. Това ще го направя чарч. Ото няма място. Фил няма ми играе нищо. Тук. Браво, бе! Идеално. Така, имаме и за комбото. Значи, имаме 14. Много темче. Well played. Не пречи. Айде, предавай се, имам чарч. Не съм. Аз пак го бих. Песа или го уби. Не знам. Чакай, работи ли това? Не, преди беше Happy Feast of Winter. Това такова ли? А, да, уби Ancient. GG. О, какво мисля? Ще чака да се предам. Мисли. Мисли става време. Седи се. Добре. Вижме. Беше интересно, но не знаех какво трябваше да се прави.
Беше някаква скучна тази игра. Това с мърлуците ще е много яко, ако не играеш в мейдж. Естествено не пака. Обаче чакай, ще си смена картбака. Защото не ми върви нещо напоследък. Я да пробвам с новия. Упс. Къде е? Ето. Не. Бе, с нинджус. Сега. Опа. Бърках. Ще отворя бързо. Уоу. Това са... това е карта. Ужас. Добре, имам си съм... Дизничен. Добре. Аз бях Никита 03 и до скоро.